Уважаеми зрители, намираме се в поредната аптека от Петрич. Ще разговаряме с управителя. Казвам се Мария Трампова, собственик и управител на аптека Мария Китанова. Завършила съм фармацевтичен факултет със специалност магистър фармацевт и по специалността съм си работила близо 10 години, докато аптеката отвори врати през 2019 година на 23 декември. Защо избрахте да работите в град Петрич? Защото искам да бъда полезна за хората от града и да се грижа за тяхното здраве. Тук съм израсла, тук са моите близки, моите роднини и като цяло аз и обичам родния град. Аз не напуснах страната, защото знам, че един човек, който иска да работи добре, може да се реализира и в България. Аптеката разполага с пълна гама разрешени за употреба у нас лекарствени средства, хранителни добавки, медицинска козметика. Също така имаме изключен договор с Националната здравна каса. От какво боледуват най-често хората? За какви болести си купуват лекарства? Ежедневният стрес, наднорменото тегло, неправилното хранене водят до различни заболявания. Сърдечно-съдови, високо кръвно налягане, диабет, автоимунни заболявания. И именно за тези болести се купуват най-честите лекарства. С какво се различавате от другите аптеки в Петрич? Аптеката е създадена с професионализъм. Нашата задача е грижа за здравето на пациентите и на всеки клиент. Предлагаме индивидуален здравен съвет, консултация и същевременно съдействие. Клиентите ни имат доверие, тъй като работим в екипност. Чувстваме се горди, когато помагаме на хората, които искат нашата помощ. От колко до колко часа работи аптеката? От 7 сутринта до 21 часа вечерта. Града няма 24 часа аптека, която да е на разположение на гражданите. Няма достатъчно кадри и според мен това е една от основните причини, които не можем да си позволим ние фармацевтите да имаме денонощна аптека. Мислите ли, че в близкото бъдеще това ще бъде решено? Надявам се младите хора да се връщат повече в родните си градове, в малките си градове и да не предпочитат реализацията в по-големи. Има много възпитани, много интелигентни хора, които оценяват нашата работа и получаваме и поздравления, и благодарности. Как се виждате след 10 години? Искам аптеката да се развие добре, да продължава със същите темпове и най-важното за мен е оценяването от страна на пациентите. Като управител, моята задача е да създада ред и условия за работа в аптеката, да доставя качествени лекарствени средства и естествено на добри цени. Още от малка съм искала да стана магистър фармацевт и се радвам, че мечтата ми се сбъдна. Кой ви помага в нелеката професия? Най-много ми помага семейството. Благодарна съм на моето семейство, че са винаги до мен и ме подкрепят. Имате ли си мото в вашата работа? Според мен човек, за да успее в дадено начинание, е необходимо много труд. Мотото е труд, труд и пак труд. Представете се за зрителите на предаването Бизнес и бъдеще. Здравейте, аз съм Мария Пандева, аз съм магистър фармацевт и работя в аптека Мария Китанова Петрич. Най-често се взимат лекарствата за главоболие. Няма да именувам имена и фирми. Това са съставките метамизол натрий, ибупрофен, парацетамол. Немезолит. Това са най-честите за главоболка и за болка, за температура. Също се купуват много често витамини. От А до Z се купуват лекарства за имунитет. Се купуват лекарства също за високо кръвно. И се купуват доста много мехлеми за болка, за мазане. Най-различни на природна основа с химическа съставка. Доста често идват рецепти от дерматолози и предлагаме медицинска козметика. Често ли посещавате тази аптека? Доволни ли сте? Много съм доволна. Идвам винаги, когато се наложи, точно тук. Много съм доволна. От обслужването, от асортимента, от цените, от всичко. Разполагате ли с маски и с ръкавици? Аптеката разполага с пълна гама маски и ръкавици. Всеки, който желае и иска да си закупи, може да заповяда. Какво предлагате за най-малките? Още от ранна детска възраст, 0 месеца плюс, предлагаме детски храни и принадлежности за най-малките пациенти. Какво ще пожелаете на всички, които са решили да пазаруват от вашата аптека? Да разчитат на нас,
защото винаги сме тук за всеки пациент, който влиза и че винаги сме на среща да помогнем за било какво. Аз им пожелавам успех и както до сега, така още повече клиенти да имат такива доволни като мене. Току-що получихте пратка, която ви е доставена в тази аптека. Какво е това? Това е колан за кръст, подсилен. Имам проблем с кръста и си поръчах от тук. Доволен ли си от доставката? Доставката беше бърза, безплатна и качеството ме задоволява. Какво ще пожелаете на тези млади момичета, които искат да продават здраве? Търпение, учтивост с клиентите. Може ли в Петрич да се прави бизнес? Разбира се, всеки, който има желание и полага някакви усилия и труд, може да развие бизнес.